Здравейте хора, днес ще показвам какво имам и ще казвам цените. Тук ми седат нещата. Отварям. Взимам първата кутия, втората, третата, четвъртата, петата и шестата. Ще затворя това. Извинете ме, че съм на легло. Снимам върху леглото. Просто не съм вкъщи. Бюрото ми не е тук, където съм. И да, ще се наложи да снимам така. И сега ще ви покажа даже някои неща от... Част от нещата ми не са тук, защото не съм си вкъщи. Да.